Няма се махай от топчите, Дани. Чине мине. О, толкова вкусни изгледа. О, да, този вурст. Да не е меко. Не е меко, май. Вечерта има и много комари. Ивак! Фани моя ташак. Знам за тебе и сега имаме визуален образ. Те ли чистите, бе? Като ядете? Чисти храната, а? Трябва да се опазни хладилника, Павло. Лазаре, дано да пожелавам ти да станеш богат, да си вземеш прислуга, защото не знам какво ще. Как не те домързя да си направиш този сандвич? Той не се да направя сам. Слагаш? Fuck that shit. Брат, също целите кристали вътре. Добре, ами трябва да... Биде! Не пикайте в бидето, моля. Вау! За размерите. Ако искаш да слагай данък за кое. Ива!